Ами, мисля, че действително това е сериозната така причина и дилема. Ние да се чудиме какво да правим и как да реализираме фестивала, защото организацията не става от вчера за днес. Тя върви вече година и повече от една година, защото миналата година беше обявен литературния конкурс, в края на годината той приключи, вече имаме предложенията и решението на комисията, номинациите и предложенията за награди. Това става дума за драматургията, за единственото нещо, което се прави в българския театър при нас, в нашия театър и в нашия град. Това е драматургия за куклен театър. Не говоря за драматичен. Той е приключило. Предстои, в същото време имаме и участниците и гостите от чужбина, които ще дойдат, с които ние договаряме всичко това и пристигането и гостуването им още от миналата година. Това не е сега. Това са Русия, Украина, Румъния, Турция. Това не са малко хора. Като трябва да допълня, че от българските трупи трябва да участват 10. 10 селекционирани заглавия, които ще бъдат в конкурсната програма. Освен това, вече имат, има извън конкурсна програма, която ще включи много и различни неща, но конкурсната програма е важната. Това са 10 най-нови спектакъла на България, на куклени спектакъла, които ги включваме в борбата за голямата награда за играещия човек. И в същото време това са средства с близо 4 пъти по-малко в сравнение с последния фестивал преди 2 години, така ли? Да, наистина, тази сума, която е гласувана от 15 000 за нашия фестивал, това е крайно недостатъчно. Един фестивал не може да бъде реализиран и то такъв фестивал не може да бъде реализиран с 15 000. Мисля, че това е пределно ясно на всички. Аз се надявам на добро отношение и на начин за разрешаване на проблема, защото ние трябва да реализираме поредното издание на фестивала. Имате ли разбиране от страна на общинската администрация? Аз очаквам срещата с господин Славов, който е патрон на нашия фестивал. И се надявам да намерим разрешение на проблема. А в случай, че не се намерят пари и резерви от общинския бюджет, пред провал ли е фестивала? Просто знам, че трябва да реализираме фестивала. Това е издание, защото за мен всичко е готово, всичко е подготвено предварително. И смятам, че трябва да успеем и трябва да намерим средства, за да го реализираме този фестивал. Той е в дните 22-27 април, точно в навечерието на Великденските празници. И мисля, че ще бъде прекрасно за нашата публика и за децата на град Ямбол и на региона. Аз се надявам и на голяма подкрепа от община Тунджа. Разбира се и на спонсори, които винаги са ни помагали, с надеждата, както и на Министерство на културата, с надеждата, че трябва да устоиме, колкото и да е трудно времето. Oh.